Здравейте, приятели! Не е ли вълнуващо? Продължавам своя видеодневник и тази нощ ще може да надникнете в личния свят на Батвинг. Добре, банда, хайде! Първо, преди аз да се боря с престъпници, обичам да се боря с мръсотията. Препоръчвам много сапун, за да не сте целите в петна. Ел. Извинявай, Мо, не знаех, че си там. Сгреших. Ухая на кокос и надъвка? Да, това е моето ухание. О, да, за бандата. Намерете своето ухание. Време е за нощния брифинг. И понеже само аз мога да летя от целия екип, редовно ми дават супер важни задачи. Добър вечер, Бат Уилс. Научихме, че катамката може би планира нещо в музея на изкуството. Батвинг, прилети над музея по време на своя патрул. Дадено! Споменах ли, че само аз мога да летя от целия екип? Затова винаги имам последните джаджи. Тази нощ ще тествам новото си инфрачервено зрение. О, обичам да летя над града! Особено над езерото в парка, за да се огледам. Много съм готина, като светя в инфрачервено. О-о, Бека е права. В музея явно се случва нещо. Е, не сте ли щастливци? Ще ме гледате, докато спирам злодей. Кажете сега, кой ли е най-великият художник? Това ще си остане загадка. Не съм разбирач, но знам какво харесвам и не харесвам това. Време е за обратна турботяга. Защо ли мириша на кокос и тъвка? Гатанката беше заловен, Бека. Обади се на полицията. Сега се обаждам. Браво, Батлинг. Е, приключихме. Приятен ден, банда. Както винаги. Разперете смело криле.